19 юли. Нова седмица. Как не ми омръзва пък? Ами не ми омръзва. Всяка седмица нов материал. Не просто нов материал за размисъл, нов материал за работа по себе си. Понеже наближаваме лъва. Кога е всъщност? Средата? А, точно като започваме. Да, имаме сила за успех средата. Значи лъва е свързан с огъня, нали? Лъва е свързан с слънцето и слънцето е свързан с елемента огън, всъщност централния елемент. Огъня. Огъня е всъщност трансформацията. И ние не просто обсъждаме неща, ние не просто плямпаме или, не да знам, разписаме или си говорим, търсим внимание. Това би било много грешно като представа и като наглас също, ако някой от нас я има. По-скоро искаме да трансформираме. Кое да трансформираме? Себе си. Кое да трансформираме? Всяко наше действие. Кое да трансформираме? Всеки свой ден. Всяко наше взаимодействие също, нали? Защото няма просто действие. Има действие, което има извършител и съответно има получател на това действие. Или има въздействащ, въздействие и въздействано. И съответно нещо върху което се въздейства. Да? Предмет, обект, личност. Нали? Субект, обаче, върху който въздействаш, както анимираните участници в системата ти. Нали? Не можеш да ги наречеш просто обекти. Или ако кажеш, обект все пак е одушевен обект. Да? Окей, някаква форма на индивид. Окей, защо съм мотивиран? Защото съм мотивиран. 1.9 е точно това. Абе, в по-добра форма съм, когато тренирам. В по-добра форма съм, когато имам публични събития. В по-добра форма съм, когато обучавам. Нали? Когато изпълнявам мисията си. Когато изпълнявам мисията си, например, да общувам системно или да информирам системно или да давам знания системно. Един от моите учители силно, ярко и бих казал недвусмислено ми е казал да разпространявам ученията. Това идеално съвпада с моите числа. Да разпространявам ученията е моите числа. Естествено, има още едно нюансиране, но и на числото на душата ми, и на числото на съдбата ми отговаря. Аз казвам, аха, не стига, че си изпълнявам мисията на живота, не стига, че изпълнявам или правя това, което ми е, как да кажа, лесно. Използвам дарбата си, използвам таланта си. Аз ги развивам. Развивам и дарбата си, развивам и служенето си, развивам и начина по който служа на целта на живота си. На всичко отгоре. Окей, вие ще си решите. Но основното е, изпълнявам зръките на учителя си. А това е много съществено. Учителя, особено за духовните ученици, е като Господ. Господ на земята. Не казвам, че всеки трябва да го приеме или да го мисли така. Но ви казвам. А, я да видим Господ какво е казал. Това е казвам. На кого го е казал? На мене. Казал ли ми го на мене? Казал ми го на мене. Чул ли съм го? Чул съм го. Разбрал ли съм го? Разбрал съм го. Спрях ли да мисля по въпроса? Не. Не спирам да мисля по въпроса. Всеки ден мисля. Чудесно. Правя ли нещо по въпроса? Всеки ден правя. Окей, сам ли го правя? Не. Съкън, как ще го правя сам? Не трябва да правя нищо сам. Не трябва да правя нищо сам. Защо? Защото имам обкръжение и защото съм отговорен за това обкръжение, нали? Всичко българско и родно. Спомнете си, ние всички имаме обкръжение. Значи, дали това ще е партийното обкръжение или националното обкръжение. Дали ще бъде родовото обкръжение. Дали ще бъде религиозното обкръжение. Но ние имаме различни нива на принадлежност. Някои живеят на принципа на племето, на клана. Някои на принципа на семейството. Някои никого си нямат, освен кучето или коня или магарето. Някои имат хамстер. Някои имат някакво друго животно на силата. Но пак имаш някого с когото си. Някои си имат ножа. Някои си имат кратуната, някои си имат пръчката, нали? Ако имаш скъсани панталони, примерно, имаш босите си крака и пръчката. Пръчката, която наричаш кон. Нали? И другата пръчка, която наричаш меч. Ето такива неща. Но вие също със сигурност имате някакъв вид обкръжение. И едно от нещата, които ви моля да мислите, че винаги имате, или препоръката ми е, винаги да имате някого с когото да вършите мисията си или да изпълнявате мисията си, да си вършите не просто задачите, а да се здобиете с едно по-проникновено разбиране. А това проникновено разбиране е, че служите. Служите и то на нещо по-више. Ако още не сте избрали или не сте разбрали кое е това по-више, на което служите, или на което си, как се казва, си струва да проверите да служите, дали служите.
Направете го. В смисъл, говорете с някого. Говорете с някой, който е от по-високо ниво. С някой от нашите представители, да? С някой от нашите авторизирани тълкователи, преподаватели, асистенти и така нататък. Помислете си по този въпрос. Значи тази седмица, защо съм буден? Защото винаги съм буден. Защото си задавам въпрос. Защото съм бодър. Защото държа съвестта си. Правиш ли това, което имаш да правиш? Да, правя го чудесно. Как искаш да го правиш? Искаш да го правиш лениво и апатично или искаш да го правиш активно, ангажирано и жизнерадостно? Искаш ли да го правиш заредено? Да, искам да го правя заредено. Искам да не губя заряда си. Имам не просто искра, си имам хиляди искри, имам милиони искри. Пази ли си ги? Пази си ги, като ги раздавам. Ето това е единицата и деветката в ден, който е понеделник, двойка и седмица. Ярко, сигурно, доста се потите и вие. Последните дни, значи, не случайно, огъня ни изгаря, да? Пита доша в аюрведичен план. Пита доша, вода и огън. Вода и огън, това е нещо, с което работим. И съответно комбинация. Стопляне и съответно охлаждане. Ян и ин. Темата на седмицата ще кажеш ли? Ще кажа пазители на щастието и на богатството. Пазители на щастието и на богатството. Това е темата да бъдем пазители, да мислим как да бъдем пазители и съответно да разглеждаме числата. Мисля, че е добро надграждане на темата за освобождаване от страховете. Значи, едното е да махнеш страха, несъмнено. От друга страна, сигурността ти трябва. Трябва ти някакъв вид спокойствие. Да пазиш, да охраняваш. Това е много важна, как да кажа, тема. Това е много важна функция в живота. Тялото е създадено за да пази. Клетката е създадена за да пази. Всъщност двойката, много интересна концепция за двойката, но и елемента единица и деветка. Тоест имам намерение, нали? Да, имам възможността, но трябва да бъда и трениран. Нали? Всеки от нас може да стане спортист, но има да практикува спорт. Има да се учи, има да прави упражнения. Едно и девет, нали? Всеки от нас може да стане воин. Няма значение в мъжко или в женско тяло, но трябва да бъде обучаван. Знаете, че в някои страни и жените са подлагани на мобилизация или пък са войни. И така, ние можем да пазим, всеки от нас е роден да пази. Пазенето е във връзка с една от, може би, считана за най-важната или най-благоприятната гуна, така наречената, или качество, така наречената сатва. Пазенето е по сатва. Продължителността, продължаването, поддържането е по сатва. Пазенето е съответно една от функциите на не просто на самото мироздание, а на онзи, който е във всеки атом на мирозданието. Тоест, този, който наричаме Всевишния. И така, пазенето или пазител е функция на Всевишния. И да, тя може да бъде намерена до последното нещо. До последното нещо наистина е нещо. Всяко нещо, което можеш да разгледаш, можеш да откриеш неговата функция пазител. Или да запази, да пази, да опази, да предпази. Е доста, доста интересна. Щастието и богатството са първите две и основните две ценности. Те са характерни така и за животните на някакво ниво и за абсолютно всички хора. Малко или много всички търсят щастие, всички търсят и богатство. Щастието беше кама, а пък богатство или пък успеха, не само богатство като пари, а като богатство пари може да бъде luck, както на английски luck, добър късмет, fortune на английски, фортуна. Спомняте си богинята на добрия късмет, богинята на съдбата. И fortune означава благосъстояние, нали? Всички се стремят в приказките към благосъстояние, ако се замислите. И Лакшми е богинята на богатството. Може би си спомните, Лакшми Деви е правилното обращение, Дева, Divine, Божествен. И така Артха. Артха е това умение да покориш, да победиш. Нали, ако искаш да, примерно, ако искаш да извлечеш улов, ако си рибар, това пак е победа. Нали? Ако искаш да използваш дървесен материал, да построиш нещо, пак е. Или пък слонова кост. Всякакъв вид стремежи, всякакъв вид работа, да победиш във война, разбира се.
да оградиш някакво пространство, да го превърнеш в жилищна площ. Не? И не само за теб, примерно, и за да направиш някакъв стан или някакъв вид укрепление. За групата, с която се придвижваш, семейства или бойци, или каквото и да е. Мъдреци също, това е арта. И можем много да говорим за арта, има така трудно откриваеми, но говори се, че има специални канони, съответно трактати, които са посветени на арта, на материалното богатство, цял раздел. В древното знание, може би спомните, имате веди, говорим за веданта, Упанишади, Шрути, Смрити. И съответно имаме да мислим, освен в този древен план, нека да кажем и в голям хилядолетен контекст, който практически покрива цялата планета и цивилизациите, за които сме учили, например по история. Но ние имаме да търсим конкретното приложение. Това е принципа на деветката. Не е важно, нали, примерно, че си учил медицина. Окей, 2-3 години си се подготвил, бил си в колеж, университет, завършил си като бакалавър, магистър, после специализираш, нали, после може би докторантура. Сега знаете, че има разлика между PhD и MD. Нали, т.е. тези докторите в науките и изкуствата не са медицински доктори. Но няма значение колко си учил. Въпросът е, в крайна сметка, ще можеш ли да помогнеш на точно този клиент, точно този пациент даже. Точно този пациент за точно тази болест, за точно този казус. Да или не? Нали, можеш много да знаеш, но ето това е. Ти ще можеш ли, единица, деветка, да дадеш билката точно за този проблем? Можеш всичко да знаеш, но в крайна сметка, всеки казус е сам за себе си. Трябва да си проникновен, трябва да си проницателен, трябва да си познаваш материала, трябва да си познаваш болестите, трябва да си познаваш обаче и пациентите, нали? Дори да не си ги виждал никога, трябва да можеш да класираш веднага този пациент. Това пак е единица и деветка, нали? Трябва да си достатъчно, как да кажа, самоуверен, трябва да си сигурен. Сигурност, която се базира на знание, точна преценка, трезва преценка, много любопитно, когато имате двойка и седмица. Двойката и седмицата, знаете, че са свързани с заблуда, объркване, дезориентация, прибързани заключения, неправилни изказания, неточни изказания. Това е типично двойка седмица. Най-често свързани са и с вата доша, особено ако са прибързани. Тоест да решиш нещо ли да си изкажеш. Особено объркано, confusion на английски, и това е типично за вата. И съответно трябва да сме наясно, че това е вата нарушение. Все повече и повече живеем в света на вата. Но това е друга тема. Няма сега да смесвам още. Или поне си въобразявам, че ще спра да смесвам. Така, пластове на това знание. Но хайде да кажем още веднъж пазители на щастието и богатството. И да започнем с това. Какво пазители? Ами да се превърнем в пазители. Аз да се превърна в пазител, вие да се превърнете в пазител. На кое? Още веднъж на щастието и на богатството. Щастието изглежда сякаш е малко по-абстрактно от богатството. Ами, богатството някакси е по-конкретно. Богатството е по-веществено. Щастието сякаш е малко по-фино. И там ще трябва съответно повече размисъл. Предполагам, че за богатството по същия начин повече хора ще бъдем на едно мнение. Нали? Например, кое е богатство и кое не е богатство. Или кое е богатство и кое е бедност, хайде да кажем. Въпрос на ценност, естествено. Но някои неща са общовалидни. Потърсете тези общовалидни неща в живота си. Мислете за конкретика и отново разузнавайте, разпитвайте, проверявайте, наблюдавайте, търсете. Това е принципа на единицата и деветката. Аз търся, аз наблюдавам, аз съм любознателен. Развивайте любознателност, това е много важно. Нали? Не бъдете просто приемници на някакво знание. Наблюдавайте, превърнете се в асистенти, в следователи, в извършващи изследването, проучващи. Даже бих ви посъветвал да бъдете водещи проучвателен проект, водещи екип проучвания. Не бъдете просто research worker, научен работник. Нали? И не бъдете просто изследовател. Станете шеф или координатор на изследователски екип. Намерете някакъв човек и извършвайте изследвания заедно. Това е най-доброто. Това е най-доброто. Сериозно му казвам. Ще се трансформирате. Работа с други хора, охо, трансформира и още как. Работата по другите ти помага да работиш по себе си. Работата по себе си ти помага да работиш по другите. И така, щастието, богатство. Какво е щастие? Какво е богатство?
Дори това сам. За да знаем какво пазим. Чакай сега, дай да се разберем какво е щастие и какво е богатство. И как така да го пазим. Ами добре, ако имаме една монета, нали, понякога, ако има двама просеци, един има монета, другия няма. Как да си опази монетата просека, който я има, нали? Много любопитно. Има най-различни. Дворец. За царете от другата страна. Окей. 1427, това са днешните числа. И преди сме говорили пазане. Пазане, всяка тема я разглеждаме по числа. Пазане и 1, пазане и 4, пазане и 2, пазане и 7. Утре, 2, 5 и 9, пазане по 2. Какво означава това? Как 5 се вързва с пазане? Единият вариант е пазя числата, другия вариант е пазя с числата. Ако пък имам да пазя от... Виждате ли? Само предлога. Пазя от... Аха... Как да се пази от двойки? Как да се пази от петици? Как да се пази от деветки? Защо да се пазиш? Ами, например, защото са враждебни. Един вариант е враждебни. Защото са враждебни. Срядата, 3, 6 и 5. Сила за успех. Навременност. Ако не сте си минали първото обучение, някой от вас, за които се отнася, довършете го. Подгответе се за сряда. 3, 6 и 5. Много е важно да се научите, освен това, с някои принципи да работите, не? Защото има методи, с които трябва да сикнете или по-точно да приучите тялото си да работи. Ако имам да пази от тройка, как ще пази от тройка? Ако имам да пази от частица, как ще пази от частица? Ако имам да пази от петица, в какъв смисъл? Ами, например, тези на врага. Тройките на врага. Например, това са стратезите на противниковата армия. Ако е шестица, какво? Ковчежниците. Или какво? Например, в войната може просто да е богата армията или страната на другия генерал или на властелина от вражеската страна. Който и да е. Другия вариант е тези хора да имат достъп до ресурси, които са неутрални. Те са завардили кладненците. Или пък те са отвлекли стадо, отвлякли, или са убили овчарите, примерно, и сега старото е за тях. Или пък са експлоатирали нашите собствени, ако са ни нападнали, те са завзели, например, нашите житници или нашите ферми. Разбирате ли какво ви казвам? Ето това е, значи, шестицата на другата страна. Нещо, което е било мое богатство, е богатство сега на врага ви. Те са окупирали мои богатства. Това също е вариант. Или ползват мои пари, или са превзели мои банкови сметки. Нали? Има такива неща в света. Ако не можете да си го помислите, както каза днес един известен преподавател, ако това не е безнадежно абстракт, да продължим, да помислете си за екшените. Най-малкото сте гледали някакви филми. Нали? Как се защитавате срещу такова нещо? Как се защитавате срещу шпиони, например, или информатори и така нататък. Добре, мислете по тези въпроси. Знаете, че работата е, дълбока, но може да продължи дълго време. Повечето от нас, най-важното е да прекараме това време със себе си. Естествено, когато сте готови, с треньори също имате да работите 4, 7 и 3. И съответно да ангажирате повече ресурс. И от своя страна, и от друга страна. 4, 7, 3. Това ще е четвъртъка. Знаете, че имаме Патанджали. Минаваме на последната глава на сутрите. Това е доста интересно. Тоест, изучаваме класиката, нали? Или по-точно се конфронтираме. Като камионче в бетона на страната. Бум! Та 5-8-6. Това е петъка. 4-7-3. 5-8-6. Петък. И петък е и 23-ти, един много интересен национален неизвестен празник. 6, 9 и 8 е сълта. Ще видим какво ще направим. За част от вас сигурно ще има нещо петъка. 6, 9 и 8. 6, 9 и 8 е сълтата. 7, 1, 4 ще бъде неделята. Предполагам, ако нещо не се промени. Ако не променят земята. И така, предлагам ви да започнете с това. Всеки ден ще ги обсъждаме. Но предлагам ви да помислите за това какво е щастие, какво е богатство. И да опитате да помислите, например, както е за двойката. Аз почнах, но е ясно, че е дълго. Няма нужда да ви чета аз какво пиша в моята тетрадка. Например, имотите. Какво ще правим с имотите? Какво ще правим с водоизточниците и водоемите? Ето това е по двойка, да мислиш. Как се охранява водоем? Как се охранява кладенец? Язовир? Тялото също.
Тялото е много важно. Веднага се сещам за жените. Значи, от жените, кои са най-важни? Майките. Нали? Тоест, да, пазете всички жени, и после пазете майките. Старците също. Нали? Във връзка с двойките, как да пазим. Те богатства ли са? Богатства са. В стадата също има пазене. Нали? Мислили ли сте по този въпрос? Мислили сте. Окей, да пазиш малките. Нали? Това също. И съответно, тези животни, които се редят в кръг. Нали? Знаете как си охраняват чифтокопитните, как си охраняват стадото. Нареждат се в съответни кръгове и защитаваните са в кръгове. Тези, които защитават защитаващите, се движат по кръгове. Правят нещо като чакра. Е, колко яко да си го представиш. Ай да усетиш какво означава това. Така че, дали е възможно да използваме този модел? Аз си мисля, че може да откриете интересни модели. И естествено, както си говорихме, 1.9, да намерите конкретното им приложение в вашия свят. Но може би, ако се въртим около нещо, може би ще го запазим повече. Не знам, не знам. Има значение дали не напада, дали не ни напада, какво ни напада. Звяр, хищник, стадо, един ли е, или са няколко, или пък ни напада нещо друго. Мор, глад, суша. Нали? Различни неща могат да ни нападат. Някои неща ни нападат буквално, лично нас. Други неща ни нападат просто така, между другото. Или защото сме им на път. Нали? Плечкосват нещо. Или просто се заглеждат в нас. И така, как се пази богатство, как се пази продукция, как се пази склад, как се пазят всякакви ресурси, как се пазят нещата, които вече имаш. Екипите ти също са по две. Много интересно. Много интересно. Само не си го спестявайте отново. Направете си екипа за обсъждане. Не изпускайте. Не се мутайте. Не се бавете. Тези от вас, които помагат на другите да наваксват. Знам, че някои от вас са такива. Пускайте на време. Не пускайте само следващия ден или другата година. Пуснете всеки ден. Помалко. Това вижте основна тема или коя си. Нека да се съсредоточим върху това. Помагайте на хората да поддържат темпо и съответно да бъдат на време. Синхронизирайте по-навреме. Не е задължително това, за което сте се разбрали да е най-доброто. Най-вероятно не е. Всеки, който работи по себе си и по други хора, знае, че не е. Във всеки следващ момент може да си по-добър от настоящото ти представяне. Нали? И така, какво е щастие? По същия начин, какво е богатство, какво е щастие? И нещо много интересно. Какво е, обърнете внимание на разликата, какво е богатство, какво е да си богат? Обърнете внимание, богатство, какво е да си богат? Ето ви конкретика, зум. Тоест, фокусираме се, влизаме в детайл. Не просто какво е богатство, какво е да си богат? И съответно, какво е да съм богат? Нещо много интересно. А по отношение на архетипите, какво е човек като мен да бъде богат? И тук вече е друг свят. Едно е аз какво е да съм богат, друго е какво е някой като мен да бъде богат. Това изведнъж превръща конкретиката отново в абстракция. Нали? Камерата се приближава, изведнъж се отдалечава, само че се сменя контекста. Защото какво означава такъв като мен? И тук вече излизат много интересни неща, особено по душа и по съдба. Какво е щастие? По същия начин ми предам. Какво е щастие? Какво е да си щастлив? Какво е да си щастлив? И след това, какво е аз да съм щастлив? Нали? Има разлика да си богат, аз да съм богат. Да си щастлив, човек да е щастлив, аз да съм щастлив. И отново, какво е човек или някой като мен да бъде щастлив? Предстои ни една много интересна, много така благоприятна седмица. Смятам, че ще имате много ползи, ако работите с нас успоредно през цялото време. Не казвам, че трябва да работите с часове всеки ден, но да ви работи ума, нали? Защото иначе сте ангажирани с дребните неща, а не с големите и важните неща. Защото оракула дава това. Това е тази поредица. Оракула дава това. Големите, важните неща непрекъснато. От голямото към малкото, нали? Защото иначе си пропиляваме. Изхарчваме си живота. А пък ние не искаме да го правим, нали? Пазим богатството. Нещо между другото за тези от вас, които работят с деца и с ученици, за тях е много важно да помислят, естествено, че за всеки от нас, но какво е семейството ми да е щастливо? Нали? Какво е мама да е щастлива? Какво е татко да е щастлив? Аре, мама и татко, остави ама. Някои от нас си обичат бабите много, дядовците много. Добре, какво е баба да е щастлива? Какво е дядо да е щастлив? И не забравяйте, че не е лошо и да проверяват. Не е лошо ние всички да проверяваме, всъщност. Окей, аз имам допускане за това какво означава, например, за мой близък човек да е щастлив. А той какво мисли? Тя какво мисли? Също естествено за партньорите, за децата.
Защото моята представа за това какво е щастие, аз мога да правя щастие или аз мога да, да създавам или да осигурявам щастие и богатство по начина, по който аз ги представам. Но от другата страна, как стоят нещата, може да се окаже, че сме в различни валути на богатството и щастието. Виждате ли колко много? Колко много неща вече си казахме само понеделник. Хайде, успех! И предавайте нататък, нали? В екипа за разузнаване, разследване, не? Трудолюбие, любознателност, научни изследвания. Хайде!